Здравейте и добре дошли в новият ми влог. С Роби сега отиваме на шопинг в мола и ще ви вземем с нас. Слезнахме от метрото и честно казано е много студено и нямам търпение да влезнем вече вътре на топличко. Първото място, което ще посетиме, това е Макдоналдс, за да хапнем, защото и двамата сме много гладни. На топличко сме вече и сега се качваме горе на третия етаж да хапнеме. Кое искаш ти? Златното. Златния? Да. Добре, значи дано да го има само. Айде да ходим да си поръчваме. Дай си ръчичките. И хубаво търкаш. Видиме сега играчката. Да, мистери Бокси. Мистери Бокси. О, златния Марио! Какво друго имаш вътре? Има стикери. Стикери. Я дай да ги видиме. Така, чакай. Добре, дай сега да видим и количката. Количката е от златния Марио. Браво. Айде сега да хапваме. Приключихме с капването, минаваме през тоалетната и започваме обикалянето по магазините. Първият магазин, в който ще влезнем е ето тук да търсиме маратонки, понеже Роби утре има матч и ни трябват маратонки. Ето за сега се спираме ето на този модел бутушки, да му вземем, понеже освен маратонки трябва да му взема и някакви бутушки и отвътре са изключително дебели, с дебела подметка са и би трябвало да не пропускат. Сега ще ги пробва. Айде, Робче. Удобни са му и малко са му голями, което за нас е по-добре да има един пръст разстояние. Сега ще разгледаме още, но мисля, че ще се спреме на тези. Имаме се и на още един модел, ето на този. Те са и сини, неговият любим цвят. Вътре също е доста добре подплатено. Така че май ще останат тези, не знам, сега ще видим. На сметка останахме на първият вариант и сега отиваме да го купуваме. Ще провериме тук в Интерспорт, вече търсиме маратонки и дано тук да намериме. A few moments later. Ами за съжаление там нямаше толкова малки номера. Проблемът е, че кръчето му е много малко, много малък размер носи. И сега влезнахме в H&M и тук да разгледаме за някакви неща и ще продължим да търсиме. И избрахме няколко дрехи за Роби. И сега ще ги пробва. Айде да започваме. Това е първият комплект, който му избрахме. Ето тази много готина риза и ето тези дънчици, които са много хубави и много сладко му седат, така че тях ще ги вземем и сега ще пробваме комплект номер 2. Ето го и комплект номер 2, ето това пуловерче и ето тези панталони, които са с доста джобове и долу са с ластик. И мисля, че е доста добре и този вариант, така че и него ще го вземем, нали? Да. И ето го и третият вариант. Тук имаме черен панталон и ето това пуловерче, което е на Марвел, на Спайдермен. И то е доста готинко. Взехме ги тези неща и сега ще отидем да хапнем нещо сладичко и продължаваме с пазара.
И сега ще ги дегустираме, да видим дали ще ни харесат. Така да се движат отвлечките. Това е шоколадова торта мус, а това е шоколадово брауни. С кое първо да започнем? С тортичката? Да. Добре. Ето първото ще е за тебе. Хареса ли ти? Много е хубаво, много. 10, 100 от 10. Уникална. Много е хубаво. 10 и 12 Хиляди накрая. 10. И сега ще пробваме и шоколадовото брауни. Така, айде заповядай. Аз? Аз първа. Добре. Горе-долу. Тортата е в пъти по-хубава. Айде прави го сега и ти. Какво ще кажеш? Горе-долу става, нали? Крайно. Да кажем 5 от 10, честно казано. Нека некрайно. Той казва безкрайно. При него като е шоколадово всичко е много хубаво, но тортата наистина е уникална, страхотна е. Понеже на 100% ще ви направи впечатление какви сенки имам под очите. Това го имам в продължение на доста години, но сега в момента изглеждам по този начин, защото съм на 3 часа сън, болна съм, почти не спа през нощта, носът ми е много запушен и се будя постоянно. И понеже не обичам в ежедневието си да нося грим и не съм си слагала нито коректор, нито фондютен, а фондютен почти не използвам в интерес на истината, да знаете, на много малко часа сън съм и затова изглеждам по този нелеп начин. Но както ви казах, предпочитам да снимам когато ми се снима, изваждам, вада телефона и не ме интересува как изглеждам. Това е. И след като се подсладихме, решихме да влезнеме и да видиме в Синсей какво ще откриеме. Влезнахме да пробваме и аз пробвам ето този елек, който ми трябва за работа, защото при мен е хладничко и мисля да си го взела. Взела съм и един по-дълъг елек, който честно казано не знам колко ще ми свърши работа за... Ето такъв е. Но не мисля, че него ще го взема, защото той е доста дълъг. Той е за излизане, но за в работата ми вече. Така че мисля да се спра ето на този елек да си го взема. И сега ще пробваме и другите неща. Ето този комплект, като отново имаме един черен панталон, който е отстрани с джобчета. И ето този суичер. Сега ще пробваме и ето това елече. Елечето също му става, така че е добре, ще го вземеме и сега ще пробваме ето този космонавт, да видим дали ще му стане, понеже му трябва за училище. Взех си и две шапки да пробвам, като ето това е първата, защото нямам бяла шапка, която да мога да нося с това якенце. Така че ето това е първият модел, който е изцяло изчистен. Единствено има надпис ето тук. И сега ще пробвам и втората шапка. Това е и втората шапка, която също е много сладка. Обаче ме дразни, че това много... Е така, цак, цак. Тук просто е по-широко, така че мисля, че ще си се спра на първата, макар че и тази е доста симпатична, но най-вероятно ще си взема първата. Аз си взех и едни бели ръкавички, едни черни, които могат да бъдат и без пръсти и като допълнително имат отгоре покритие върху пръстите. До това коленце, което в момента е само за 3 лева и е доста нежничко. Естествено нямаше как да мина и без шиит маски. Сега ще влезнем и в Терановата да търсиме яки. Ето тази шапка му избрахме. Ето това якенце, което мисля, че му е доста добре. И отиваме да вземем едни маратонки и се прибираме, защото вече много време прекарахме тук и страшно много се изморихме и много искам вече да си ходя.
Сега ще отидаме и до Дъглас да си взема един адвент календар, който съм си го харесала и който много искам да си го взема. Така че хайде да отиваме да го взимаме. Ето го адвент календара, но за адвент календара ще направя отделно видео с отварянето му. Ще помисля дали ще е тук в YouTube или ще бъде в TikTok. Нямам търпение, просто и съм много щастлива. А сега се прибираме с малкия, защото вече 5 час сме тук в мола и сме много изморени. Казахме се от предишната и взехме ето тази. Ами няма измъкване от този мол. Всеки път, когато тръгнем да си ходиме и нещо се случва. В случая, понеже аз използвам картата, която е в мола на Loyalty, и жената ме видя, че съм с много багаж и ме спря и започнахме да регистрираме всичките точки. Оказа се, че съм използвал всичките си 300 точки за деня и имах право на награда. Тази награда, която аз избрах, това са безжични слушалки. И си ги спечелих и могат да ми ги дадат сега на момента, обаче трябва да изчакам около 15 минутки да ги занесат на жената, така че сега с малки ще отвориме ето това пликче и след това ще отидем направо до горе да си вземеме по една пица за вкъщи, защото наистина стана много късно. Встъпваме в 6 час, който прекарваме тук в мола. Не ми се готви, нищо не ми се прави, просто искам да взема нещо за хапване, да се прибереме, да си пуснем нещо да гледаме и да си хапнеме и да си почивам, защото утре е важен ден за Роби, утре е неговият матч. Така че сега ще направим един бърз анбоксинг. Така, айде сега, Роби, давай мамо, отвори да видим какво има в тези турбички, които категорично не си заслужават парите. Хора, не бъдете като мене и не ги купувайте тези турбички, защото наистина нещата вътре са доста надценени финансово. Но ето тази усмивка си заслужава всичко. Какво ти се падна? Какво е това? Нямам представа какво е това, но предполагам това от тези магическите дъски с магическите моливи, които отцветяват. Виждам, че това може да се трие. Тук явно се пише. Дъска е някаква. Добре. Още нещо има ли или е само това? Има и още. Еха. А това какво е? Имаш и такава една фигурка. Боже, що са му такива очите? Оле, много са страшни, само че не може да фокусира. Добре, значи имаме и една фигурка. Тук, доколкото виждам, има и каска. Добре. И още нещо. 3 неща ли са вътре? И още. Стига, бе. Робот. А това? Робот? Да. Добре, това от тези фигурите. Те са винаги вървят с карти. Да. Добре, да. Страхотно. Браво. И още има. Аз не мога да повярвам. Последното 4 неща. Това са добре инвестирали, не мога да кажа, 9 лева. А това са стикерче лепенки. Супер, страхотно. Добре, значи от тази турбичка за 9 лева му се паднаха ето тези неща. Добре, ами ние отиваме за пица и после пак ще се включиме. Later. Вече съм си вкъщи, падна ми батерията и всъщност не успях да ви покажа още 2 неща. Едното е слушалките, които ви спомена, които си ги взех. Сега ще ги анбоксна набързо и самата аз да ги видя. И закупих още нещо, понеже ви
всъщност тук ли го казах или в TikTok, както и да е, с сестра ми сме поканени на рожден ден и бяхме решили да вземем общ подарък. И понеже обикалях страшно много, то е за едно момче. Ой бе, любов моя, да я за те целуна. Ох, на мама, любовта си ти. И ти си. Ой бе, любов моя, обичам те, мамо. И аз. Та след това кратко отклонение, с сестра ми накратичко, защото вече съм адски изморена и просто нямам сила. С сестра ми сме на рожден ден и трябваше да вземем общ подарък. И това, което в крайна сметка реших, защото е за мъж, а това е най-трудното нещо, което трябва да купа за някой мъж подарък, реших всъщност, защото отговорността беше към мен, аз да измисля подаръка. Взехме му запалка и сега ще ви я анбоксна. Тя е сребърна, запалката. Кутията е много готина, много е красива. Ето по този начин е. Когато я отворите, само да не падне, първото нещо, което ви посреща, това е тяхната фирма на самата запалка и самата запалка, която не знам всъщност колко добре се вижда от самата светлина, но е адски красива, наистина е страхотна. Под запалката имаме си резервни камъчета за самата запалка, не знам всъщност какви са тези камъчета, не знам колко виждате. Имаме и сертификат, който е за самата запалка, понеже, както споменах, тя е сребърна. И имаме и гаранция за самата запалка. И това е всъщност, отново сега ще я покажа самата запалка, защото наистина е много красива. Много е хубава. А сега ще анбокснем и слушалките. Понеже не си спомням всъщност дали споменах, че тези слушалки ми идват перфектно, защото моите са започнали да се развалят. Така че тези слушалки много на време идват. Ето това е самата кутия. Между другото, събрах 300 точки и за това успях да ги взема тези слушалки. Има и други подаръци, които можеш да спечелиш за повече точки, за малко по-малко, но аз си избрах слушалките и просто изкарах късмет, че жената можеше още сега на момента да ми ги даде, понеже те ти ги предоставят до 3 дни. Трябва да отидеш да си ги вземеш, но просто жената направи всичко възможно да ми ги даде на момента и просто ми оправи денят. Самите слушалки мисля, че трябва да са черни, поне това, което успях да видя там на витрината, където са изложени нещата. Да, имаме резервни гумички, като между другото резервните гумички ми бяха 4, обаче Маги ме беше изпреварила и беше веднага отворила кутията и ми каза, че си е взела 2 за нея гумички. Така, мале, готини са много. Имаме тук и зарядно. Ето го и самото зарядно. А тук са и самите слушалки. Ето ги и тях. Като са много готини. Просто наистина много ми харесват. Ето тук имаме информация за самите слушалки. Само да ги отворя. Така, нещо друго имаме ли тук? Не, нямаме. Ето и тук пише Mall of Sofia. Тук имаме отзад Жак, където може да ги зареждаме. И ето ги и самите слушалки. Много са готини! Много са готини. Тук ни изписват процентите, които са. Ето я и самата слушалка. По този начин е. И това е. Много се радвам. Отново ги показвам. Страхотни са. И сега просто нямам търпение да ви кажа чао. Ще продължа утре, понеже утре е Роби има матч. Това всъщност е първият му матч. Така че колкото мога да снимам, ще гледам да се наслаждавам предимно на матча. И ще видя как ще завърша този клип. Така че сега не му слагам края на този клип. Просто слагам край на този ден, защото прекарахме 6 часа в мола и наистина хора, изтощена съм. Така че чао и до утре! The next day.
Добро утро от следващия ден. Съжалявам за видът, в който изглеждам, но се събудих буквално преди 15 минутки някъде. Направила съм си кафе, даже съм започнала да си го пия. Това, което пия всяка сутрин, това е топля си мляко и си слагам Нескафе. Реално пия мляко с Нескафе. Сега ще си изпия кафенцето, ще си погледам няколко неща в YouTube и след това ще се приготвя, ще се оправя да отида до Еконта да си взема една пратка и ще я отворя. Поръчала съм си на Care Bear един скраб за тяло и забравих какво беше. Още нещо за тяло си бях поръчала, 2 неща са и ще ги отвориме и ще ви ги покажа. Много отдавна искам да си поръчам, постоянно ми излизат реклами на Care Bear и много искам да ги пробвам тези тяхни кремчета. Така че до след малко, когато вече съм си спила кафето и съм отишла до Еконта и когато се върна, ще се включа отново да отвориме пратката. Взех я пратката и сега отивам в къщи на топличко, защото е много студено да я отвориме. И ето ме, в къщи съм си и е време да я разопаковаме тази пратка. Както ви казах, тя е от Care Bear. Между другото, аз улучих някакви промоции, някаква отстъпка и сега ще ви изпиша на екрана на каква цена ги закупих. И двата крема, като едното е пилинг за тялото, другото не мога да сета точно как се казваше, пияна за тяло ли беше, не мога да се сета. Само една секундичка, че направо понякога така ги опаковат нещата, че да не мога да ги отворя и нямам търпение, честно казвам, да ги пробвам. Много инфлуенсъри са ги рекламирали тези кремове. Ето, отворих я пратката. Когато я отвориме е по този начин. Първото нещо, което ни посреща, това е една картичка, на която пише Thank you и моето име Румяна. Отзад имаме и послание. Ето от тези парти паетки. Така, тя ще ги сложа настрани. И ето го първото, като ще ви изписвам и информация. Така, ето това е всъщност масло за тяло. Той е, мисля, че беше това с чизкейка, да. Страубери чизкейк. Мале, изглеждат много сладурско, вижте. Леле, как мирише това. Мале, и консистенцията, вижте колко е приятна. Така ще се дръпна да се види по-хубаво. Мале, уникално е. По някакъв път много ми се иска да усещате ароматите, които ги представим пред камера. Отново ще си го затворя. Мале, много брутално. Body Butter. Масло за тяло. Оха. Ето го и другото. Погледнете. Също по този начин отново ще има информация. Мале. Уникални са и двечките. Това е скраба. Той мирише също уникално, божествено. Ето така по този начин изглежда. Ау, страхотно е. Страхотно е. Добре, ами сега ще ви оставя, за да си допия аз кафето и лека по лека да се приготвяме за мача и ще се включа отново по-късно. На стадиона сме и очакваме всеки момент да му започне мача и стискаме палци да победи неговият отбор. Мача тук ще приключи и сме с победа 2-0. Ето го и нашето малко футболистче и с първият му мач и с първата му победа. Радваш ли се? Да. Браво! Добре, сега се прибираме към вкъщи, защото е много студеничко. Да. Ами вече сме си в къщи. Тук що се наядохме и в момента мия съдовете от хапването ни. Направихме си омлече с колбаси, с шунка, с филе, кашкавал, сиренце. И сега ще му приготвя багажа на Роби и ще го заведа да спи при моите родители, защото с сестра ми сме на рожден ден.
И после вечерта сме на участие на Меди. И двете нямаме търпение, чакаме го този момент от толкова много време. Така че сега ще спра да снимам и ще се включа вечерта много за малко, да ви покажа всъщност как ще бъдем облечени аз и сестра ми, когато сме се нагласили, въобще взето, когато сме готини, и после съвсем малко ще снимам и от участието му в дискотека Illusion ще бъде тази вечер. Но ще снимам наистина съвсем малко, искам просто максимално да му се насладя. Така че до след няколко часа. Tomorrow. И ето ме на следващия ден. Вчера си прекарахме с сестра ми наистина страхотно. Най-накрая го видяхме Меди. Днеска цял ден бях в леглото, честно казано. Почивах си, релаксирах си, хапвах си. И сега вече започваме с малкия лека по лека да се приготвяме за утре, понеже той е на училище, аз съм на работа, след малко влизаме в банята, да се къпаме, да се оправяме, да вечеряме и след това ще си пуснем нещо да гледаме, най-вероятно Анди Студио, и ще лягаме да спинкаме. И смятам тук да сложа край на този влог. Благодаря на всеки един от вас, който е останал до краят на клипа. Тези от вас, които харесват моето съдържание, помогнете ми да го развия този канал, като се абонирате за мен, ако не сте се абонирали. Харесайте клипа, изпратете го на някой ваш близък и познат, който също да може да се абонира за мене, но това е по ваше желание. Благодаря на всеки един от вас от сърце и очаквайте съвсем скоро новото ми видео с отварянето на адвент календара на Дъглас и нямам търпение да го отворя. И това беше от мене. Благодаря ви отново. Изпращам ви хиляди положителни емоции от мене. Много целувки, много прегръдки и чао!